В разгара на летния сезон, когато пожарите са почти ежедневие, община Стралджа започва превенция срещу евентуално възникване на пожари. Проведени са срещи с всички кметове в населените места в общината, както и с голяма част от земеделските производители, които са помолени от общинското ръководство да извършват действия по пожарна безопасност във всички свои имоти. Бяха проведени и срещи с представители на енергоразпределителното дружество, опериращо в района, на които беше взето решение дружеството да започне кастрене на колони в сервитута на мрежата, както и подмяна на ароматизирани и проблемни участъци. Община Стралджа наистина започва превентивни дейности за недопускане на пожари в населените места в нашата община. Разбира се, никой не е застрахован това нещо, но ние искаме като ръководство на общината и като кметство по всички села да знаем, че това, което е трябвало да направим, сме го направили. Пак казвам, няма гаранция, защото над 70% от пожарите в нашата община до този момент са възникнали от къси съединения в електричеството. Много клони се приплизят към жиците, оттам тръгва искра, сухи треви, много изоставени постройки и така нататък, но община Стралджа не е тежка техника, която в момента правим просек и намираме се на едно от местата, в които вече е направена такава просека. Това е един от краищата на административния център град Стралджа. Тук преди няколко месеца, бих казал преди 40 дни, възникна пожар, пак от късо съединение. Сега вече тези треви, където биха могли да бъдат опасни за населението в този западен край на Стралджа, тревите ги няма, булдозера се свърши своята работа, така ще бъде и в други краища на града, но не само на града, започваме и по селата, защото там е още по-опасно положението с тези, както казах, изоставени дворове. Правиме регистъри на техниката, която може да помага на пожарната да носи вода, когато има пожар, защото едно пълнене на пожарната до хидрант в населено място, в което не е гаранция, че има вода, отнема от 30 до 40 минути. Вече имаме регистър с всички селскостопански производители, които имат такива водоноски цистерни, които помагат и биха могли да помагат. По този начин улесняваме пожарната, които за мен са герои. Това лято без тях ще да е много трудно. Успоредно с това община Стралджа включва и тежка техника в почистването на площи с висока и суха растителност, която цели създаването на ивици, които да спрат и да не допуснат евентуалните пожари. Създава се и регистър на техника и инвентар, които могат да помогнат с пренос на вода по време на пожари. Какви действия са взети за превенцията срещу пожари в община Стралджа? С господин Гроздан Иванов обиколихме цялата община, говорихме с кметове, кметки на местници. Те от своя страна се свързаха с земеделските производители в общината и се разбрахме дали да се направят пожарозащитни ивици навсякъде по тяхните ниви, териториите на общината, където може, около гробищни паркове, сметища, нерегламентирани, където има бокуци. Създадохме регистър с наличната вода, къде има цистерни, водоноски, пръскачки. И в този регистър ще ни върши работа, ако има пожар, къде да търсим и кой да търсим, за да справим с бедствието. От община Стралджа напомня, че е в сила и заповед на кмета на общината, която забранява паленето на огън през летния сезон и използването на пиротехнически средства.